В Дубай можеш да ядеш и да пиеш безплатно, да пушиш наргилета и да ходиш по най-луксозните заведения и единствено и само е нужно да си добре облечена и да идваш без мъж. Добре, на такова видео бях попаднала преди няколко дни. И разбира се, момичето уверяваше, че всичко е безопасно, защото там законите се спазват строго. Обаче, моля ви да погледнем реално над нещата. 42 000 жени ежегодно пътуват за Дубай, за да пътуват като ескорт, въпреки че е незаконно. И много от тези жени може би са повлияни точно от такъв тип съдържание. Обещания за лукс, за безоблачно бъдеще и ни призовават такъв тип инфлуенсърки да търсим авантата. Така че, моля ви, момичета, когато гледате такива видеа, мислете критично. Задайте си въпроса: това просто споделяне ли е или просто има някаква скрита цел за цялото това съдържание, цялото това видео. А именно, възможно ли е да се пуска като примамка към момичетата с по-слаби финансови възможности. И там, разбира се, ще се срещнете с хора, които уж случайно ще ви предоставят някое примамливо предложение с 5-кратни цифрени суми и обещания за лесен живот. Така че си помислете дали сте готови да платите цената. И в следващото видео всъщност ще ви разкажа историята на едно момиче, което плати доста висока цена, а именно с риск за живота си. Така че гледайте.